това, което ни предложи този фестивал, беше много разнообразно и според мен трябва специално да се отбележи усилието на Драматичния театър в Търговище с неговия спектакъл Купонът. Това е между другото мнение на цялото жури, да се отбележи това, че работи по социално значими теми, неща, които очевидно са изключително важни за момента. Струва ни се, че този спектакъл може да се развие. Той има потенциал и смятам, че има потенциал включително и в започването на един дебат по този изключително важен проблем. Този фестивал започва да се опитва да се обръща към по-големите деца, към тинейджерите, не само с спектакъла Купонът, но и с представлението на театъра от Самара, танцовото представление. Сега фестивалът все още показва по-силните си образци сред спектаклите за деца, по-малки деца, тъй като от години се работи в тази посока и има някаква почва създадена за това, но ми се струва важно да се отбележи, че бъдещите издания на фестивала би могло да се очаква засилване